Над 301 000 лева са дарените до момента средства в кампанията «Помогни сега». Почти 279 000 са похарчените за нуждите на лечебните и социалните структури в община Шумен. Наличността във фонда е 22 505 лева. С решение на Общинския кризисен щаб с събраните средства са осигурени предпазни маски, ръкавици и препарати за дезинфекция. Отделно само за многопрофилната болница в града са закупени 2500 маски за многократно и 11 000 за еднократна употреба, 56 200 чифта ръкавици, дезинфектанти, консумативи и апаратура на обща стойност близо 200 000 лева. Осигурени са и 1000 операционни престилки, 650 интубационни тръби, шлангове за респиратори, антивирусни филтри, увлажнители и чували за обезвреждане на отпадъци. От общинската администрация благодарят на всички, които вече се включиха в инициативата. И отново се обръщат апел към шуменци да обединим усилията си, защото солидарността и опазването на живота и здравето на медиците ни в такъв момент е много важно. Банковата сметка на кампанията е публикувана на сайта на телевизия Шумен tvshumen.bg.